Трябва да намеря нещо да снимам, бе, човек, ама няма. Димо Пъпеча не ми се снима с него, само ми мрънка, че снимам с него и трябва да намеря някой друг. Трябва да намеря някой видео, дете на онлайн, слънцето свети навънка, хората ще искат да гледат нещо, което не е гейми. Пишат ми да качвам, аз качвам един път на 5 месеца. Какво да качвам? Чакай да сипа малко Айран Балкан. И здравейте хора, аз съм Слави от The Smashers и днес ще правиме 11 невероятни факта за Айран Балкан. Днес ще ви покажа как този айран има няколко вида, как е най-вкусното нещо, което сте пили някога и ще ви го докажа в само 11 факта. Те е 10, не е 50, не е 110, а само 11. Не защо само толкова съм намерил, а защото това ми е достатъчно. Но преди това да ви напомня, че видеото не е спонсорирано и не са ми платили пари и още съм беден. И също да се абонирате за канала Скамбанка, да ударите Discord линка, Instagram линк, TikTok линк, да купите книгата и мърча и да се абонирате за канала на Слави от The Smashers и да си купите Айран Балкан. Добре, нека да почвам. Чакайте. Преди да почваме, трябва да ви кажа както го казват в Балкана. Да пиете Айран Балкан, вие ви тропим по главата и ви правим бум. Айран Балкан се пие. Да, това е първия факт. Продължаваме напред. Айран Балкан е традиционна българска напитка, създадена от лактима между другото. А Балкан е дошло от старото име на Стара планина, деца. Го знаете. Нека преминаваме към третия факт и помнете нещо. Ако светлината отзад се на мой стила, ако светлината отзад е различна, снимам го това 2 дена. Така че от това, нека продължавам. За третия и четвъртия факт ще ви го изпея в една много хубава песен, която почва след 3, 2, 1. Състав на 100 грама различни продукти има да мазнини, 1 грам от които ситини мазнини има 0,6 грама, бълтачини 1,8 грама, въглехидрати 3,1 грама, от които захари има 3,1 грама има да сол 0,5 грама, енергия до 28,6 калории, съхранение в температура 2,2 градуса, опаковка 30 мл, 500 мл, 1,2 литра. Продължаваме напред. Какъв да бъде петия факт? Аз съм измислил напред, ама не мога да се сета за него. Нека да потърсим в сайта. Да. Балкан. Ето Айран Балкан. Интересно. Айран Балкан, да, това сеш. Продукти. Какви продукти, бе? Той има само айран това нещо. Чакай малко. Какво е това, бе? Лактима айран? Кисело мляко. Баба, това сигурно е някакво промо. Просто сега ми го рекламират. Био краве, кисело мляко, Балкан. Био краве, прясно мляко, Балкан. Кисело мляко. Млечно кисел десерт. Айран с вкусове. Какво? Аз сънувам ли? Това е лъжа! Това е фалшив сайт, не? Прясно мляко. Сметана. И то захвасена. Цитопнично мляко. И прясно мляко с вкус. Аз сега живея в лъжа. Аз живея в факин лъжа. Има различни видове Айран Балкан.
Ай! Аз си мислих, че знам всичко. Не знам всичко. Мислих си, че съм намерил света. Той свет е толкова малък. Нищо. Чакай малко. Това ми даде идея за петия факт. Ало! Идвай. Казах ти да дойдеш. Какво имаш пред къде? В Турция. Да идвам ли? Идвай. Да идвам? Да? Айде, идвам. Окей, чакам те. 7 hours later. И здравейте хора, аз съм Санса, вие не сте, както мога видите, аз съм се събрал с ето тоя. Кой съм аз? Това е Under Sans the Best. Това е един човек, където го намерих на улицата. Разхождаше се и аз си казах, искаш ли да опиташ Aerian Balkan? И ти какво каза? Да. Не каза да. А кажи какво каза на хората. Ще не си казвам. Отвляко го. И тук съм с модератора ми. Помахай. Ма той не иска да си показва лицето, затова е така ще бъде. И сме избрали няколко вида. Не са много, но са от сърце. Aerian Balkan. Обикновено от пилата купен. Ягодка. То му го купих, хора. Горски плодове. Ванилия, прясно мляко. Мисля, че ванилия ще бъде най-гадно. И ванилия Балкан, прясно. Каква ти ванилия, Балкан? Без ванилия, бе, без ванилия. С ванилия или без ванилия. И за това си слагам рейтинг очилата и нека да почваме. Кое ще опитаме първо? Айде, аз избирам, махайте се от вас. Ето това първо ще пиеме, това няма да пия. Защо той не мога да пие, има проблем с корема. Тихо, бе. Малко ли? Толкова ти. Не, още. Сипай. Не, много. Това е прясно млеко. Да не говорим за ракия. Още, Не, бе. Ти си гост, Брат, това е само прясно млеко. Буча брат малко. И аз. Там го рейтнем, ма. Добре, от 1 до 10, сега този ще едитва от 1 до 10 на tier list. Значи това, както ви гледам, ще го сложите на 0. Да, мога. Колко му дадеш? 7. Аре, 7,5. Стига с това! 7,5. Ти колко му даваш? Нищо! Добре, сега слагаме... Само си го сложи в устата, кой ще го изпиваш. Не благодаря. Ванилия. Disabomination. Изпихте ли си го всичко? Изпи го цялото, бе, свиня дебело. Добре, и ти си го изпи. Що това не се отваря? Много агресивен модератор, ами той това ми е модератора. Това ни хвана. Ама това сипваш по по-малко, защото е мъничко. Че е по-маничко. Да си остане после... Колко? Още малко. Да. Не можеш да можеш. Значи на тебе ти го сипвам цялото. Давай, до думка. Трябва и аз да го опитам после. Пак ще е много найс. Това е най-любимия до сега. Да, колко му дадеш? 9 до 10. Hold up. Wait a minute. Something ain't right. Flashback. Мисля, че ванила ще бъде най-гадно. Мисля, че ванила ще бъде най-гадно. End of flashback. Аз подавам 8,5. Добре, хора! Добре, хора! 8,5. Искаме се рецепта, трябва да намерим едно нещо. Защо трябва да намеря едно мнение? Така. Аз дам 9, точно 9. Добре, хора, това ще го опитам малко и ще го изплюя след малко. Защо? Нека, Ето го, това е нормалният, той е тъпото приятел. То защо опитва, Господ знае защо сега реши да опитва. Колко му даваш? Какво? Не му Ти покажи лицето! Не му хареса. Не му хареса. Защо? Защото не мога да пия. Добре, хора, пийте! Реално, че го опитва без от купичка за сладоле, защото сме модерни. Не! Добре, хора, на това му давам точно 5, защото трябва да пиете нормално мляко, което е... Как му се вика на това? Aerian Balkan. Не, другото мляко. Aerian Balkan. Верея, пийте верея. Що бере, Нека го вземаме и да го оставим някъде надалеч. Това Само вече го глътнеш. Става, нали? Това е като сладолет, хубаво. Колко? Да. Колко?
Колко я му дадохте? Аз му дадох 9. 8. 8. Добре, аз избирам, нали аз съм ти модератор, няма да пиеме горски плодове първо. Сега ще питаме нормалния. Добре, на това вече Опитвам го, опитвам. Не ме интересува, пак ще го опитам. Аз отдавна не съм го пил това. Това е твой проблем. Ей! Добре, това... А защо пиеме в... Не знам. Сладолет? Защото така. Не имаше сладолет да си сипаме после малко. Не, аз това го знам как има вкус, давам му 5 от 10. Възикам се 8. Какво? Много е вкусно. 10 от 10, най-добрия ряд! Балкан! 8. Хора, да знаете, че това не е спонсорирано. Поляк се малко. Имаше салфетки. Не. Ще се върнем след рекламната пауза, видямо се! Късвай! И хора, да знаете, че няма пауза. Да, няма Защото Алехандро няма спонсори. Сега ще опитаме Айран Балкан с горд... Не, първо Сяго. Не, Как така няма? Имам спонсор. Кой аз? Да. Айран Балкан. Абонирайте се за Моноха! Как ми викна? Нека да опитаме следващия ряд. Казах ти да си го изпиеш, иначе ще те прибия. Ти ще ме превиш? Ще ме превиш? В цец. Ще да. Хайде го. Ма след видеото. И в Team Fortress. И в Калби. Няма да би. Да, колко скоро имах Работи миналата игра? Какво? Колко скоро имах миналата игра и ти колко имаш? One eternity later. О, компютър. Това изглежда вкусно. Това е розово. Да, прилича се едно е онова. Не знам какво казах, а? Аз разбрах какво казах. Хора, знаете, че свърши почти това. Ще остане малко там, ще си го пъхнем в хладилника следващия път, който справим нещо. За видеята, за стримовете. Giveaway на почти изпит Айран Балкан с вкусна горски плодове. Който иска да купи, да се абонира, да лайкне видеото и да напише коментар. Има шанс да получи Айран Балкан почти изпит. Също и обикновения Айран. Помогаваш. 9. Как 9 бе дам? 5, 6. Аз съм 6. Ой, брат, това е добро! Брат, ягодата ще е 30 пъти. Ягодата ще е по-гадно, казвам. Ще го питате, ще Това ви. горски плодове е много странно нещо. Ама вкусна. На мен ми харесва И с всичко. Ариан. Всичко е хубаво, само че... А това пък е по-розово. Хана не го разгербай. С мандарин. Мангал. Разбра ли кога е? Да. Ще го цензурирам това. Това до края на видеото ще му сложа на лицето крокодил. Не! Крокодил да бабадилдо. Добре, роткит. What the fuck? Крокодил да бабадилдо. 9 от 10. Ое! Не знам, тук ще го измисля. 9 от 10 хора. 9,5 от 10. Казах ти, че е по-добро. По-добро. След като изменям за ванилата 9,5, това е 9. Аз се сменям за И кое най-много ви хареса? Ванилата. Ягода, ваниля и нека аз да кажа кое е. Това са трите и начи. Едно от тях ще отиде на giveaway заедно с това. И да знаете вече кое е. Giveaway на 2 Айран Балкан. Дай да ги рейкаме, значи това, така. Не. Не. Айде, рейсваме ги хора, кой е най-добрия? Най-добрия! Значи е така. Е така са рейтнати. Чакайте. Кой е на последно? Защо прясното мляко е на последното? Защото му Защото дава. е приятно, мляко. Това трябва да го купуваш от... Добре хора, чао и до нови срещи. И помнете. Играйте на Team Добре, Fortress всеки ден. мънки ни губи, Който иска да играе, ти може с две... Да махате в Steam, пишете в коментарите и ви пращам на И лист. ще ви дадем най-стария Instagram. грейпфрут на света. Да, хайде! Не мога! Добре хора, стигнахме до средата на видеото и това ми напомня да се абонирате за канала Скамбанка, да влезете в Discord, TikTok и в Instagram, да се фолоунете там, да ми лайкнете видеята, да се абонирате за моя модератор и също да знаете едно нещо, всичко във видеото е шега, пак да кажа, да не се обиждате, Слави, не ми три видеото Слави да смашаш, можете? Добре, да Клашърс. Айран Балкан не са ме спонсорирали, към тях се моля да ми изтрят видеята.
Съжалявам, че съм качал много често, но живи и здрави и добре хора, нека продължаваме напред и помнете, капете се и да, това косата ми е мокра, защото съм скъпал. Фирмата, която е създала Ариан Балкан, е създадена през далечната 1957 година. А чак през 1994 година си променя имената. Така че, преди това не се казва Лактима, но вече е Лактима. Това е фирмата, която създава аерианите и също друг интересен факт, това е най-продавания аериан на света с над 500 000 продажби. И тази фирма е топ 10 най-известни фирми в България, български, за млечни продукти. Арианът Балкан има много хубава опаковка, която показва всичките цветове, които искаш да видиш, като си купиш ариан. Има синьо, бяло, синьо. Опаковката е хубава, рециклира се, даже ви го пише тука. Не го пише, ама нищо, забравили се този път. Да, защото по принцип да го пишат, забравили се. В сайта на създателите на Ариан Балкан има рецепти за палачинки. И риба. И факин риба. Това е факт. Продължаваме напред. О, чукай малко си гледам да клашърс бе, човек. Как едно бедно португалско момче. Да, гледай, тък му си пуснах да клашърс. Брат. Какво? Открих нещо много странно. Какво? Няма да повярваш. Какво? Какво? Лактима бал. Те от кога имат YouTube канал, бе? Не знам, имат повече абонати от мене. От повече абонати от мене? Мамка му, аз опитвам да й направя реклама, те им крадат абонаментите, знаеш какво? Ще трябва да направя нещо. Почвам война с Лактима Балкан фирмата. Ще трябва да станем по-известни от тях. Правиме ли го? Това не е лайв цела. Правиме го. Да станем по-известни от Лактима Балкан. Ще е трудно, но ще успееме. Така че, абонирайте се. Хора. Прясно мляко. Знаете, че при 1000 гледания ще купим всеки един продукт, който видиме и ще ги опитаме на видео. За фирмата Лактима Балкан и да знаете, Лактима Балкан само ако има 1000 гледания и има около 15 лайка, хора. Да, така че идвам за вас, ако не лайкнете видеото. Искал, че ви покаделичка по краката. И също открихме прасковата. И също открихме вкуса с праскова твърде късно, така че няма го опитваме на видео, извинете. Така че, айде. Хубав ден, Тодоре. Продължавам напред видеото. Нека да се върнем преди да клашърс. Че се превръща в истина. 7 hours later. Последния факт от това видео е... Сега няма да повярвате какъв е факт. Просто ще ви хвана за главата и ще направите бум! Кристиано Роналдо е по-богат от Ариан Балкан. Това са фактите, хора. Абонирайте се, лайкнете видеото отново. Имам чувство, че вече 1000 пъти съм го казал, така че вие знаете. Абонирайте се за модератора ми и изчакайте преди да лепнете. Както да клашърс има, така и аз ще имам. Хаштаг бонус за вас. Ще ви покажа една магия. Взимате това шише, хвърляте го, той изчезва.